сълзи от раната и не съм била да повикваме в любовта. Ако искаш, викай, псувай ме, аз не съм жена, ти объркаме. Друга е била да повикваме в любовта. Ако искаш, викай от раната, любовта не спазва забраната и не съм била да повикваме в любовта. Ако искаш, викай, псувай ме, аз не съм жена, ти объркаме. Друга е била да повикваме в любовта. Ако искаш, викай от раната, любовта не спазва забраната и не съм била да повикваме в любовта. Ако искаш, викай, псувай ме, аз не съм жена, ти объркаме. Alles begann mit einer simplen Idee und wächst seither unaufhaltsam.
Lioness setzt sich für eine gerechtere Welt ein und möchte Mitmenschen, die auf die Hilfe anderer angewiesen sind, am Erfolg teilhaben lassen. Gemeinsam Wege gehen. Unsere Vision, mehr Zeit fürs Wesentliche im Leben gewinnen, durch die Gemeinschaft Erfolge erzielen, die Zukunft selbst zu gestalten und Gutes tun.